При нас пристигна господин Пейо Караколев. Той е земеделски производител от село Войводиново. Привет. Кажете ни сега за вас, с какво се занимавате вие? По принцип се занимавам с зеленчукопроизводство, гледам малко и грах и естествено житни култури. Човека купува от нас капково напояване на марката Ривела и Лайфлат маркуче. А за какво ще използвате капковото? Какво ще поливате? Капково маркуче ни се трябва за площи на домати. Имам около 200 декара домати засяти и не ми стигна капковото и от TikTok разбрах за вас, че имате най-хубавия, най-ефтиния маркуч и дойдох при вас да си закупа. А тия 200 декара домати, това в село Войводиново ли е всичко? Да, в землището на Войводино и в землището на Пловдив, те са съседни землища. Една нива ли е това? Не, на няколко парчета, не може на една цяка. Сега друг въпрос. Това капково, на колко дълги редове ще го слагате? Значи това капково съм си направил сметката да е на някъде около 300-350 метра да е реда, като ще го разделя на две по 150. Значи, по около 150 метра. 150, за да може да ме е гарантирано напояване. Значи дължина около 150 метра, капка на 1,6 литра, няма да има проблем, ще стане. Няма да има проблем. Аз преди това, знаете, взех пак от вас няколко ролки да пробвам, видях, че работи и затова се върнах пак при вас. Да. Какъв сорт са доматите? Завъдците са Хайнц 1425 и имам няколко линии, които са ми пробни. Това безколови домати ли са? Да, детерминантни безколови домати. И кой ще ги бере 200 декара домати или с машини? С машини. С комбайна ли? Да, с комбайна. Браво. Ами, да пожелаем на човека успех, да е жив и здрав. Да. И да извади много големи добиви от доматите, от граха и от всичко, с което се занимава. И да кажем на хората, до година FIT 22 за всички ще има. До година ще внесем FIT 22. Маркуче, айде. Да, не стана.